Здравейте, господин Димитров. Здравей. Радваме се, че можем да проведем този разговор с вас. Първо да започнем за няколко въпроса за STEM кабинетите и това как те промениха учебния процес. Как промениха вашия предмет? STEM кабинетите са нещо ново, което е добре забравено старо. Защото по мое време, когато бях аз на вашата възраст в гимназията, тогава пак имаше такива кабинети. Само, че бяха с по-голяма практическа насоченост. Затова пък сега STEM кабинетите, те са насочени към дигитализация на обучението. Помогнаха ми много в работата и то с навлизането на тези дигитални техники, които се използват. Те водят до по-добра визуализация, по-лесно възприемане от учениците на това, което им се преподава, понеже участват с повече сетива в учебния процес. Сега, кое не ми харесва? Първо, във всеки един от STEM кабинетите основно може да се правят демонстрации от учителите. Учениците по-малко могат да пипат. Подготовката на един час, в който учениците могат да участват като работа в това, отнема много време на учителите, страшно много време. И един такъв час, примерно, отнема 2-3 дена, подготовката на един такъв час отнема 2-3 дена, след това в рамките на 40 минути е абсурд един експеримент. Например, по химия да се направи. Да, вие гледате от тази гледна точка. Аз гледам от гледна точка на химия. Иначе хубавото на STEM кабинетите е, че говорим специално за нашето училище или като по принцип. Да. Сега аз имаме информация, че вече STEM кабинети има във всички училища в България. Да. Но информацията, която достига до нас е, че тия STEM кабинети на повечето места се държат заключени, докато при нас натоварването е много голямо. И аз се радвам се, че от първите дни, от когато имаме STEM кабинетите, масово се влиза в тях и се водят там занятия. Признавам си, бях много скептичен за този най-новия STEM кабинет, дигитални съзнатели. Обаче вие тук нахлухте като ураган. Като ураган и беше много хубаво. Много хубаво е, че се занимавате, макар и че сте малко. Колко ви е екипа? Зависи. Ние сега го използваме за проекта повече хора, 20 и нещо. Това е хубаво. Но по принцип момчетата и сами се занимават с техни проекти. Знам и с госпожица Георгиева. Да. И така, и това е много хубаво. Така че при нас, така по мое виждане, натоварването на кабинетите е над 90%, което е супер. Което едва ли някъде в друго училище го има. Да, наистина много ученици влизат в кабинетите. Мисля, че почти всички са влизали. И по химия, и по физика. То не може да влизат във всеки час. Да. Примерно по химия да влизат, защото ще засичат паралелки. Но да речем по математика много е натоварен. При нас е натоварен. Физиката непрекъснато се кара там часове. И така. Което е много хубаво. Иначе лошото е, че на времето, по наше време, когато аз бях в гимназията, можехме да пипнем, да се направи експеримента, не знам учителите тогава как са ни имали доверие, защото се работи с опасни вещества, трябва да наблюдаваш, например, някъде 13-14 човека едновременно, как пипат и какво правят и какво разливат, но не е имало инциденти. Беше хубаво. В гимназията, в която учех тогава на времето, имахме и нещо, което го няма. Не съм чул така да се планира някъде. Може да го има в някои от гимназиите. Това са така наречените фонетични кабинети. Там за онова време, 80-те години, в България беше някакво чудо. Фонетичният кабинет, това е кабинет, в който се изучават езици. За всеки ученик има отделна кабинка с слушалки, с микрофон и директна връзка с учителя, който е отпред. Това е, може би, следващата идея за нас. Да. Звучи интересно. Сега някакво въпроса за училището. Вие от много време вече сте учител в нашето училище. 18-та година вече, да. Да. 18-та. Как се е променило училището през годините? По принцип трябва да се гледат резултатите. Нали?
Ако нямаме резултати, това означава, че училището върви надолу. Ако имаме резултати, това означава, че училището се развива добре. Сега, има два критерия, три или четири, но аз така се сещам за три критерия, които показват как върви училището. Дали е добре или зле. Първият критерий, това е прием. Дали при приема има достатъчно кандидати за първи, за пети и за 8 клас. Да. При нас не са достатъчно, при нас са двойно, тройно повече. Което означава, че ние можем да си подбираме вече по-добри деца, защото сме най-голямото училище. Втория критерий, това е реализацията на учениците ни след 12 клас. Нашата информация, имаме вече и такава идея да следим по-изкъсно какво се случва, но нашата информация е, че не са приети да учат само тия, които не са кандидатствали след 12 клас. Нали? Това е второто нещо, което е хубаво. И третото, резултатите от матурите. Миналата година, знаете или не знаете, миналата година по български знам, че бяхме най-добрите. Да, 12-класниците за първ път, откакто аз съм тук, или въобще откакто съществуват математическа, езикова и другите училища, нашите ученици бият всички училища в града на основната матура по български и по информационни технологии и по информатика. Това са... Значи училището се развива добре. В смисъл чудесно. Тук вече не говоря за база, не говоря за организация на учебния процес, на вътрешния ред и така нататък. Мисля, нали, повече може би трябва да питате с учениците си от какво са недоволни, но мисля, че всичко е на ниво. Да, така е. За кои постижения на училището сте най-горди? За кои постижения на училища? Аз мисля, че ги изборихте. Това са си големи постижения. Например, да срещна наши бивши съученици, които в момента са адвокати, депутати, капитани на кораби и учители. И учители, много от нашите бивши ученици искат да бъдат учители при нас, което означава, че са харесвали училището и сега го харесват. Спорите успехи няма как да не ги спомена във всички видове спортове. Миналата година имахме 6-то място, мисля, че по баскетбол на национален кръг. Това си постижение и тук не мога да изключа колегите, които изпращат наши ученици на националните кръгове. Миналата година бяха по география и история. Това е достатъчно. Макар, че да речем олимпиадите малко вече не ги броя за това, за някакви постижения, защото там като навсякъде се комерциализираха малко нещата. Да. Ако трябва да опишете училището ни с 3 думи, кои биха били те и защо? Вече сме най-добрите. Да, вече сме най-добрите. Нали, до сега нямаше по-добри от няма, но вече сме. Нали, ние го показахме, вие го показахте с резултатите. Сега тук искам да споделя нещо друго, че огромният труд на колегите. И да помоля за малко по-голямо зачитане и уважение от вас към тях, защото и те много се трудят. Да. Нали, за да постигнете вие тия резултати, отсреща трябва да има някой, който да ви помогне, да ви насочи. Той не може да ви налея къл в главата на сила, ама да ви насочи. Какво прави нашето училище специално? Какво прави нашето училище специално? То не е едно нещо, което го прави специално. То е станало специално нашето училище отдавна в града. Отдавна, от, да речеме, 7-8 години, когато примерно присъствам на случайен разговор между непознати хора или за първ път срещам хора, без да се представям кой са, и стане въпрос за нашето училище, тогава всички говорят с много голям респект за реда, за дисциплината, за добрите ученици, и не случайно, и да речеме по-предпочитани сме от другите училища. И това ни прави специални. Самата организация, вашите постижения и всичко друго.
Да. Заедно с тем кабинетите бяха изградени и тези почивни станции, така наречените от нас учениците диванчета. Какво мислите за тях? Използват ли се активно? Ами, толкова активно, че чистачките изреваха. Тоест, хигиенистките, нали, ако трябва да бъда Да. по-точен. Малко повече. Те са направени, нали, идеята за направата на тия почивни кътове беше тая. По време на междучастието да има къде да седнете, да се видите. Даже идеята ни беше тук на четвъртия етаж да сложим и една библиотека. В смисъл такъв, това ще го направим по-нататък. Нали, в който всеки свободно да слага книги, да я връща после като я прочете и така за размяна на книги. Още не сме го направили, но ще стане това, което си мисля, че е хубаво. Хубаво е, че сега вместо да висите пред стаите, пред вратите на стаите и да се побутвате там, по-добре да седнете, да си поговорите спокойно. Няма място за всички обаче. Нали? Има 20 на места най-много и това е. А смятате ли да направите още такива и с училището? Да, може, да. Имаме такива идеи, да. Имаме такива идеи. Да речем да се разширят тези места и в двора включително. Нали, тогава, когато времето е хубаво. Вече климата е такъв, че по-голяма част от годината вече нещата са така, че може да се почива и навън. И аз даже ви препоръчвам, когато има хубави дни, да сте повече време навън. Да, то ние, на нас стаите са малко далече от двора като цяло, но... Да, знам и 5-минутните междучасия и това ми е ясно, но да, като нещо но в голямото можем да излизаме. В голямото можете да излизате, иначе за тия като какво да кажа, мисля, че са полезни, не знам, вие трябва да кажете. Аз активно ги използвам. Да. От гледна точка на жените, които чистят, от време на време, ама вече сякаш заглъхне това нещо, което означава, че сте се научили да пазите или те ви правят забележка, не знам как. Като цяло гледаме да чистим след нас и така. Да. Добре. Какво бихте казали на учениците като послание от вас? Да пазят духа на училището. Значи, последните години тук показаха, че това нашето училище вече са 140 годишна история. Няма значение кой е тук. Нали. Важното е духа да му се запази. Този дух се изгражда от 3 стълба. Учители, родители, ученици. Ако можем да се държим здраво, училището ще лети нагоре направо. Това е. Да. Това бих казал. По някакъв начин и учениците много да стареят, тая връзка, която имат с учителите и с родителите, да се запази. Що се отнася до нас, ние сме отворени и ще го правим. Предполагам, че го усещате по много предмети и така. Да, реално. Добре, благодарим много за този разговор. Надяваме се да се видим отново. Добре. Добре. Запазвам си правото да ви поканя в някой по-специален час по химия, в който да речем тия малките вашите съученици от 7-ми клас да покажат пък какво са усвоили. Не толкова като знания, защото за един предмет не е толкова важно какво ще наизустят, а като практически умения. Затова, като излезат от училище, къде ще им е полезна химията, например, на улицата, в къщи, в магазина, как да си поискат нещо, да си купят, което например ще им спести пари или усилия за това, като го ползват после и така. Да. Благодарим.